А, така че можем да започнем с тази тема, която е темата за училището или всяка една друга институция. Ще разглеждаме училището точно по начина, по който едно семейство, през призмата на констелациите и през призмата на трите порядки, които са баланса на даване и получаване, принадлежността и реда и иерархията. Като винаги, както в сугестопедията, така и в този метод семейни констелации, всяка една част винаги е като холограма на други части. И в основата на това, на този начин на мислене, всъщност, то ни се отварят нови слоеве на възприятия, защото ако ние видим някъде дисбаланс, дисфункция в нещо, в един елемент, започваме да виждаме към този елемент, към какви структури принадлежи и започваме да виждаме как този елемент, който дава някакво отклонение, винаги има информация, която съдържа за цялото, към което принадлежи. Тоест, то, този дисфункционален елемент е по някакъв начин синдром, симптом за цялата система. Дали ще бъде едно дете, което е проблемно в училище, то ще бъде симптом за неговото семейство, че някъде в неговата система има проблем. И същевременно почти толкова сигурно е, че детето ще отразява някакъв проблем, който се случва на етажите на институцията, училище, в което или в класа, в който е. Така че детето на няколко плана ще дава информация на учителите, на директорите, на нас, за семейството и така нататък. И винаги ще разглеждаме какви са корените на проблемите, като не винаги е в нашия обсек, зависи ние къде сме.